хора, аз съм Андрея. Ти си? Аз съм Чу на име, тук съм Про. И днес ще ви покажем оцеляване на Майнкрафт. Аз ще спра за малко да смена скина, защото забравих. Аз ще джойна. Чу ще Добре, айде сега. И тук сега ще чака моя приятел да дойде. И до тогава ще посека малко дърво. Ако искате някакво за предупреждение да ви кажем предварително, може, ако искате да се абонирайте с мен и ако искате мога да ви снимам игри, примерно клипове на игрите Contract Wars, Minecraft, който сега снимам и съответно ваши игри, ако искате и ако мога. И аз се завърнах хора, сега чакам да се появи сървъра на Про. И пускаме. Ето той е доктор. Така скин беше под ръка да си пусна. И знаете, че преди малко аз снимах клип на Shadow Fight. Но все още се качва, обработвам го, други работи, гледах го. И той момчил също за... Да, неговото истинско име е Момчил, а моето е Андрея, както знаете. Може да снимаме някакви малко някакви хубави такива кратки клипчета за около 5 минути. Това ще бъде около стримата половин час. Мога да снимам и анбоксинг, ако искате, само кажете и пратете и да не забравя. Къде ще правим къщата? Не знам, но Аз знам къде. На хората. Аз знам къде. Добре, чакай, кажа нещо на хората. И моля ви се, абонирайте се за моя и за неговия канал. Моя канал... Ето открих хубава пещера. Според вас, ако скоча дали ще умра. И който е казал не, е дал правилен отговор. Който е казал да, грешен отговор. И така, виждате го, той е с скина от Хелуин. Не съм от Хелуин. Хелуин беше този скин. Както и да е. Тук сега ще запушваме тук, тук мисля да си направим къщичката, ще колко е хубаво. Аз намерих въглища. Аз ще направя един лорд. Ай ти направи. И сега ще скопам малко камък. Знам, че с дървена кирка, извините. Защото тук ще взема малко. Може, но аз реших с камена, защото по-бързо. Ако срещна айрон да съм готов. Този клип няма да е толкова дълъг. Колко ще направим? Час. 30 минутки. И сега... Ще гледам да се развием колко се може максимално по-бързо. Това ще е първи епизод, но не знам как. И така, сега Андрея ти обери тук. Бера въглищата, защото... И набери малко кабелстоун. Аз тук ще направя някои неща. И също ще ви предложа още една хубава игра, може, ако имате не толкова много мощни, но ви трябва компютър, може да си изтеглите Метро 2033, където играта също е много хубава, с хубава графика и мисля, че ще ви хареса. Аз ще качвам и на нея клипове, но за сега ще снимаме първо на Майнкрафт. Може утре от други ден да... На Гангстер Вегас. Да, и на Метро може да се снима. Но вие ще предложите коя игра да снимаме, защото ние не ви насилваме. Само много ви молим... Насилваме. Насилваме, казах. Само ви молим да се абонирате. И тук запушвам дупката, която изкопах за въглищата. Запуши, ама не запушвай нататък, да знаеш. Няма. Тук ще направим нещо като тераса. И както виждате, това е интелигентно нещо.
Този гравел седи във въздуха, а би трябвало гравела да падне. Защо? Къде бе? Ето го. Просто трябва да щупиш нещо до него. Или е тук така. Да щупа нещо до него. Или да щупа него. Не, ще така отсъща. И малко ми бъдне играта. И така, сега тук Андрея изравни малко. Дали ще... Изравни тук отвътре. Къде? Е, тук служи малко така. Аз ще го правя, ти тук изравнявай. Аз ще изравнявам. Ръката не може да се почеша. Тига човек. Така, Сани иди прави така, не точно така, но... Копам каблстон. Аз тук ще го правя. И защо не се този грабва? И сега ще направим малко тук по-широка. Както виждате, пробва си държи кирката под вищицата и копа с ръка. И ти я държиш така. Знам и аз съм така. Ако не сте видели моя скин, отидете и изгледайте клипа на Про. Ето го неговия скин. Нормален човек, само че с зомби маска. И сега тук ще малко шатко. Андрея, ето тук го изравни малко там с другата пещера. С другата? Другата. Та много тъмна. Екинци. Какво си прави, човек? Кой не си започва отдолу до път? Аз започнах само отгоре. Интересно. И така. Андрея, по-точно DOD. Не съм Дидоди, бе. Това се бърка с Дидоди. Аз па DOD. Докторе, вървете и намерете овце. Дръжте въглища. Про. Ето и дърво. За всеки случай. Ето и каблстон. Ето и още 2 каблстон. Не, върни ми 2 каблстон. Нямам какво да си направя меч. И пръчки ми трябват само. Нажмите с 4. Ами дърво! Толкова ли сме бедни, че нямаме дърво? Значи едно дърво. Но ще... Върви да набереш и храна, защото... Да, тък ще това да кажа. Отивам да набера и храна. Тук ще запуша заради вземете монстрите. Про, ела вземи моите работи. Чакай само да такова да запуша тук, защото след малко ще има и зомбите и всичко. Ето, заповядай моите работи. Ето Про. Чакай. Бързо, преди са изпълнали. Вземи моите работи, аз ще се оправя с храната ни. Върви си, имаш торчове. Не се заслужава. Добре, върви. Върви, търси храна и овце. Да. Аз тук ще направя малко по-голям комфорт. Комфорт, където? Че какво? Иллюминати комфорт ли? Иллюминати. Там. Случайност. Мале, проблема е, бучките ми падат рязко. Виждам един заек. Почваме гонитба. Ще започна тук. Това заек много бъркав. Виждам 2 заека. Този заек ми изглежда вкусен. Съчно добре. Така. И въй. И на тебе ли ти паднаха бучетата, про? Не. Ще правя тук вратата, човек. Просета, пиги. Ого, това се ги там. Майко, как за малко шах да падне и да се убие. Ще
сложим. Бързо да направим малко турче. Виждам много прасета. Ето и една овца. И едно прасе. И скоро няма да мога да спринта. Затова май ще ядем сурово прасе. Да, ето като сега. Само толкова ще взема. Аз си помня пътя назад. Ето, крави, много крави. Супер, късмета се отвори. Късмета ни се отвори. Но виждам само още една овца. Няма да се спавам. Скоро. Ми да. Чак да правя. Да. Кой ще го правя след това? Опа. Млек. Гъвк. Ще можеш да ме береш малко пясък? Не. Добре. Аз даже не виждам пясък наблизо. Ето ще трябва да сложим. Това ми е най-малкият проблем с пясъка. Що? Цвета са ми най-големият проблем. Да, заради леглото. За да се сетнеш с Опа! Той не трябва да ме вижда. Кой? Скелет. Оф. Бързо влизай вътре. Ако се прибера. Че ти къде си? Аз не ти видях името. Един път. Това е просто обичайно за мен. Така. По-спокойно малко е. Майко, чувам нещо много ужасно. Виждам нещо, някакви червени очички. Това е пак. И както бъга леко. Те са два паяка, единият не ме вижда. Или ме вижда, но не ме убива. Затова мисля да се... Нещо не го интересува. Не го интересува той. Почна ли? Никой не го интересува. И така виждам зомби, затова трябва да се кача на високо. Ще го няма ли това? Качва се. Къде си? Не знам бе. Умирам. Не умирай! И умрях. Къде си? Горе. Аз знам къде са. Никога няма да хода вече за храна. И сега това ми е най-големия проблем. Храната. Що да не гледа? Как ще ядем? Ще умирай. Нямаме дърво. Аз съм дърво. Може ли? Не съвсем да го сложих често. Чакай. Вземем толкова. Мисля да отида от срещу къщата ми. И тук има още въглища. Остави ги. Говори си, че е дърво. Варизи ми въглищата. Да. Аз си... От въглищата ще ми трябва. Имам и много за 2 куба имаме.